Свободи се продължаваме с един разговор на живо в студиото ни. Ще си говорим всъщност за пари, нали така, Мира, за след първото обсъждане на проекта Бюджет 2017. Имам теми, които трябва да обсъдим. Казваме добро утро на нашите гости. Пламен Димитров, президента на КНСБ е тук. Здравейте, добре дошъл. И Божидар Данев, който е изпълнителен председател на Българската стопанска камара. Когато в края на годината или обикновено през есента се появят параметрите на бюджета, обичайният въпрос е, ще затягаме ли коланите до година? Или пък ще ги отпускаме, дай Боже. Пък ще ги отпускаме, да. Кажете вашето първо четене на този проект, до какви изводи сочи. Господин Данев, аз правилно ли ви чух през седмицата, че някъде говорихте за бюджета на Тодор Живков? Да, като погледнете, структурата е същата, която при кавър версия на бюджета на Тодор Живков. Разбира се, пропорциите са малко различни, но общо взето той е тотално централизиран, независимо от всички политически приказки, че ще децентрализират бюджета. Ще могат да дадат свобода, финансова свобода на общините. Няма такова нещо и в този бюджет. За голямо съжаление, бюджета ни го предоставиха в четвъртък вечерта късно и ние нямахме възможност да го обсъдим с нашите структури и с управителния съвет, така че становището, което ако сега изказваме, становище може би на оперативния състав на Стопанска камера и в никакъв случай не трябва да обвързва Стопанска камера. Това е едното, което е. Но фактически, за съжаление, тъй като ми давахте думата, две думи. Само силно разходно ориентиран бюджет с нисък ръст. Ние тази година очакваме към 3% ръст на брутния вътрешен продукт за тази година. До година се планира 2,6% ръст. Тоест, ние не се доближаваме до средното ниво на централните и източни европейски страни. Една Румъния ще има 6% ръст, се очаква, 4,5% ръст има на Чехия, Чешката република 4%, т.е. ние се отдалечаваме. Няма никаква кохезия това, което очакваме. Сега не знам дали това не е... Икономиката, тази машина, от която ние чакаме да произведе благата за нас, които ние после да... Поне това, което се планира, за голямо съжаление, огромни разходи в нереформирани сектори отново, като почвате от рани сигурност, които средствата, които се насочват към тях, вече надхвърлят и образованието, надхвърлят и здравеопазването. Сега друг е въпросът за ефективността на разходването на тези средства. И ние винаги сме твърдели, когато се дават пари, трябва да има цели, които да могат да бъдат следени от обществото. Като даваме, например, пари за образованието, сколко ще се намалят неграмотните и сколко се намалят хората с основно образование? Или сколко ще се увеличат хората с професионално обучение или дуално обучение, за да може обществото да следи тези ефективността на тези средства, разходването. Не искам да влизам в здравеопазването. Повече пари за здравеопазване, образование, за отбрана. Чудесно, чудесно, но въпросът е как се ползват тези пари, какъв е ефектът от тези пари, защото това са нашите пари и вашите, и нашите пари. Не говори и на синдикатите парите, това са парите на цялото общество. Така че ние трябва да имаме контрол върху разходването на тези пари и да имаме чувството, че ефективно се разходват, а те не се разходват според нас ефективно. Господин Димитров, вашите първи впечатления, оценки, забележки, а може би пък в крайна сметка има и някои хубави неща в този проект. Наистина, като съвсем първи впечатления, тъй като има време и ще го изследваме доста по-задълбочено. За мен този бюджет ще даде повече пари, т.е. ще се събере повече пари в хазната за следващата година с около 2 милиарда 250 милиона повече, отколкото се очаква изпълнението през тази, без да се увеличават данъци, с едно единствено изключение, увеличението на осигурителната вноска, вноската за осигуряване, което беше планирано преди доста години с пенсионната реформа и акциза за цигарите, който е известен на всички отдавна заради минималните ставки. Но това само по себе си значи повече събираемост, тъй като вноската е 400 милиона, акциза е доста по-малко, т.е. имаме очакване да събираме повече и по-ефективно данъците от повече субекти, т.е. по-голяма равнопоставеност, надявам се, и изсветляване на икономиката по този начин, като всички плащат това, което дължат. 3 милиарда и 600 милиона повече разходи. Да, от това е само по себе си според мен добра новина. От друга страна, се съгласявам в някаква степен с казаното от господин Данев, че къде отиват тези допълнителни средства е въпрос на приоритети, на политики, които аз не споделям в пълна степен. Няма как да се съгласим, че 825 милиона, независимо от обстановката около нас, бежанците, Турция, така натък,
825 милиона допълнително в повече от тези 3 милиарда 6 милиона да отидат за отбрана и сигурност. Доста са, време, са паричките. Не е ли логично, не е ли обосновано? Много са паричките, смятаме ние. Значи, тук става дума за да въоръжение ново. Да се пазим. Ами аз не съм сигурен, че да ремонтираме стари. Че точно това ще ни запази, като ремонтираме един и два самолета. Дълга е темата за националната сигурност и дали с тези средства, т.е. точно в този момент ще можем да направим необходимото. Според мен, ако заявяваме приоритет за образование и здравеопазване, трябва да го изпълняваме с същия ресурс. Общо за двете сфери, за здравеопазване и образование, имаме повече отпуснати 500 милиона, като 270 са в грубо в здравеопазването, 230 в образованието, съпоставяйте ги с сигурността вече, нали? И общо за социалната сигурност, да го кажа така, всичките програми, пенсионери, майки, каквото сетим като обезщетения и пенсии като плащания, ще нарасна с около 430 милиона. Тоест това са нарастванията по отделните сфери, които, нали разбирате, с 1 милиард и 800 милиона капиталови разходи, които не бяха извършени през тази година и бяха в много голям степен отложени, ще формират тези допълнителни средства, т.е. ще акумулират къде ще отидат тези пари. Добре, обаче, дайте да обърнем разговора към всеки от нас. Аз чета тези параметри и си казвам. Виждам, че държавата ще дава повече пари. Разходите се увеличават, това, което и господин Данев каза. И приходите. Виждам, че и приходите, въпреки че пък се дава един по-нисък икономически растеж, което е странно, откъде да дойдат тия приходи, при положение, че. Добре, събираемост, окей. Но така или иначе държавата дава повече пари. Виждам, че минималната работна заплата се вдига с колко. Държавата ни ги дава, ние ги даваме, държавата ги разпределя. Така, държавата ги разпределя. Можеше да си трупа излишъци, нали, а да не ги разпределя. Не, най-малкото да намали бюджетни дефицити. Просто в този момент бюджетни дефицити, защото да не заставаме отново на заемната. Да искаме отново заеми, за да попълним този бюджетен дефицит. Тъй като ние тази година няма да имаме бюджетен дефицит и вместо да продължим тази коректна, добра политика за намаляване на разходите и да нямаме бюджетен дефицит, ние отново планираме бюджетен дефицит. От 1,4%, знаеме. И занижен ръст няма да настигнем другите централни европейски страни. Ние ще се отдалечаваме и по доходи, и по всичко. За да има доходи, което разбира се е прав господин Димитров винаги да иска, ние трябва да имаме първо производство. Първото производство, защото ние натрупахме и една огромна маса заети в администрация, в бюджетно финансирани учреждения и бюджетно финансирани институции, които трябва да се хранат. И това някой трябва да произвежда брутно добавена стойност. Около 20 хиляди са в по-малко заетите във всички бюджетни администрации през последните 3 години. Тоест има намаление и да не забравяме, че учителите, всички те ги боим, че всъщност са администрация, те още не са администрация. Моят любим пример е дърводелец в затвора, който се бои също за администрация. Не искам да съм на неговото място да работя там. Никак не му е лесна работа. Така че като говоря за администрация, винаги разбираме един с чантички, нали? Ама те не са такива само тези хора. Има заети в културата, в науката, в много други места. Така че не винаги е лошо това, че имаме всъщност брой там. Но за мен е важно все пак този бюджет как ще даде, на кого ще даде допълнително средства. Казахме по системи. Добрата новина е всъщност, че наистина в средното образование се гарантира увеличението на 10% на заплатите на учителите. С 5% ще бъдат увеличени заплатите на приходните администрации, с които събират парите на държавата. И слава Богу, да има някакъв стимул да го правят. И тези, които са на терен. Това е Агенция по заетостта, Бюрата по труда, Агенция за социално подпомагане и някои други, но и касата. И в някои други сектори, които са наистина много, много бедни, ние настояваме за повече пари в момента. Например, работещите в социалните заведения, това са един малък контингент хора, около 15 000 души. Там има и хора, социални педагози, психолози, които получават смешни заплати под 500 лева и наистина мизерията е доста голяма. Работещите в БАН също, отдавна и се борим за науката като цяло, Селскостопанска академия, другата седмица, сигурно ще имат мъчлив протест, тези две институции. Да, така че аз съм убеден, че има какво да се направи между първо и второ четене, за да можем наистина тези средства, които не са никак малко като допълнителни разходи, да бъдат насочени в по-ефективни и по-справедливи, бих казал, измерения за доходите на хората, работещи и очакващи пари от нашите пари, от всички нас, защото работят такава работа. Обществено значима. Може би, ако се върнем към приходната част на бюджета, ние забелязваме една много сериозна деформация в нашия бюджет, в сравнение с бюджетите на другите страни. Коя тя? Огромен процент от приходната част идва от такси, които натоварва и смачква, притиска бизнеса непрекъснато. Така, например, в миналите години имаме над 11% ръст на таксите.
Тази година се предвижда 7,6 с този бюджет, отново ръкс на таксите. България е страна, в която 4%... Тоест, години почти 20% да стане. Разбира се, ръста на таксите. Погледнете, например, КФН-а. Сега ми иска гигантско увеличение. Всички искат увеличение на таксите. Държавните институции, които стават приходни институции към бюджета. В бюджета се предвижда 4,5% от приходната част на бюджета да бъде от такси. Една Словения, ще ви дам само за пример, е 0,2%. Тоест, при нас има бюрокрация, която почва да се храни с такси, непрекъснато увеличение на таксите, които притиска бизнеса по всякакъв начин. Защото бюрократът се чувства ужасно силен и кога той знае, че по този начин заработва едно по-добро заплащане. И вие питате как да работи економиката и как да има ръст като на тук, Чехия. Точен измерител дали ще работи добре економиката, извинявайте, само да ви кажа ръста на инвестициите. Нямаме ръст на инвестициите. Основно са публични по линията на европейските сектори, както чуждестранните, така и местните инвеститори са стъписани. Няма инвестиции, няма да има качествени работни места. Няма инвестиции. Нови... Това е страшното. Истината, че няма инвестиции. И това е за разбържете колко години след кризата вече. А защо при положение, че казват, ние тук имаме ниски данъци, при положение, че ни е ефтина работната ръка, защо не инвестират в България? Ами аз ще ви кажа, защо не заобикалят емигрантите и защо не заобикалят инвеститорите? Значи има нещо сбъркано. Аз сметам, че основния, най-важната причина в кайкащата в това да имаме нисък ръст на инвестициите е пазара на труда, вече бих казал, дефицитният пазар на труда. Той става такъв и ще става все повече заради ниски доходи. Тук влизаме в един параграф 22, в един прочен кръг, от който трудно има излизане. Инвеститорите казват, няма работна ръка. Ние казваме, няма работна ръка, защото предлагате ниски заплати. И очевидно хората гласуват по друг начин, но те да се търсят работа навънка. Затова квалифицираните кадри изчезват. И единственият начин всъщност да ги имате е като им предлагате по-добри заплати. Този спор, според мен, продължава вече втора година, трета година. Спор в кавички, тъй като не е спор, но той трябва да бъде решен наистина с разум, с едно плавно увеличение на доходите в частния сектор. Аз сметам, че 12 до 15% дори е ежегодно увеличение. Господин, в много сектори това е възможно. 12-15%. Вижте, това е единството, което пазара диктува. Дали харесва някой или не, аз не знам. Но... Въпросът е дали е вижте, възможно. Вижте, то ако не е възможно, няма да има инвеститори. Това си казвам. Няма как, то е свързано. Или ще предложиш такава заплата. Това е пазар. Това не е молба. Това не е социална нужда. Това е пазар. Да. Дайте да се върнем към основните постулати. Да. Или има предлагане, съответно има търсене и обратно. Веднага ще кажа, да, пазар е, но има глад за специалисти с умения и с компетентности. Няма глад за хора с ниско квалификация. Okay. А ние фактически непрекъснато даваме бонус на хората с ниска квалификация и ги оттегляме от учебните процеси. Само 2% в България от заетите в икономиката се учат през целия живот, за разлика от Европа, където 12% се учат. При новата технологична революция, която е в момента в страната, при нас имаме гигантски глад. И бизнесът почва сам да си подготвя кадри, защото държавата не умее и не може да направи. Бизнесът вече има няколко академични заведения, въпрос, които сама си подготвя кадрите и тя ги гълта. И там постепенно започва, независимо, че гладът е толкова голям, че ние колкото и учебни заведения да откриваме сами, те са учебни заведения, които, забележете, не дават дипломи. Хората обаче работодател не търси дипломи, той търси умения и компетентност. Въпросът време, ако нямаме увеличение на заплатите, да речем, спешната помощ, няма да имаме нито лекар, нито фелдшер, нито парамедици, никой няма да има, нямаме линейки. Това е затворен кръг. Трябва да почнем да говорим повече доходи, за да има заплати. Нека да говорим да има заплати. Имаме повече доходи, произвеждаме повече отдавна, но не ги получаваме. Това е нашата теза. За съжаление, вие винаги говорите за доходи, без да говорим за производство. Една Македония произвежда два пъти по-малко. От нас обаче получаваш 20% повече. Една Румъния получава 22%. Но няма тази...